казвам се Велин Аспарухов и от малък съм пациент на доктор Воев. Преди да започна лечението с лайнери, зъбите ми бяха лошо разположени, имах проблеми с това как се усмихвам и всъщност Invisalign беше най-доброто решение. Първоначално беше доста странно да имам нещо върху зъбите си през цялото време, но доста бързо се свикна с това. Друг плюс на лайнерите е, че са трудно забележими от останалите и могат да се махнат в което и време искаш, за да се нахраниш нормално. Всичко протича много лесно, но единствено слагането и премахването на ластици понякога може да бъде затруднително, но за това доктор Воева и нейния екип са винаги насреща да помогнат и да обяснят. Да, много съм доволен от работата, която свършихме заедно и вече се усмихвам без притеснение и харесвам как изглежда. Посъветвам всеки, който все още се колебае, да не отлага повече и да започне своето след лечение с лайнери, за да съм сигурен, че няма да съжалява. Доктор Вова е изключителен професионалист. Нейната клиника и екип полагат удивителни грижа и отношения спрямо всеки го. Щастлив съм, че се лекувам тук и се радвам за всичко, което сме постигнали заедно.